Живеем във време, в което имаме нужда един от друг. И има едни наши хора, едни наши сънародници, които имат нужда от нас. Те не са в родината си вече 6 години, те не виждат как порастват децата им, те не видяха и не изпратиха близките им, които починаха. Те са лишени от най-ценното, което ние всички имаме, от свободата си. Те бяха осъдени на смърт, те са 5 обикновени български жени, жени от цяла България. И са заложници в една мръсна, гнусна политическа игра. И нека тази вечер да ни чуят, да чуят, че не са сами, защото ние искаме тяхната свобода. Защото ние искаме свободата на българските медици в Либия. Искам да кажа просто: българи, свобода! Аз вярвам, че те един ден ще се върнат в своята родна страна. Вярвам, че те ще се върнат в своята родна страна. Колко нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. В моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Колко нощи аз не спах, колко друми извървях да се върна. Колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. В моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя тъга, моя България, при теб ме връща вечно любовта. Даже не иде по света, неизвестен да умра, ще се върна. В моята хубава страна и тревата и пръста да прегърна. Нека стана стръкче цвят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека
върнаха родните поля, да ме срещнат с песента, щом се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тъга, моя България. При теб ме връща вечно любовта. Скъпи приятели, вие присъствахте на концерт от националното турне България 2005. Уважаеми зрители, трябва да ви призная, че за мен и за моя екип столицата на България тази вечер беше Стара Загора.